наградата за цялостен принос в българското кино се присъжда на Тодор Динов, корифеят на българската анимация, член-кореспондент. Наградата ще връчи председателят на Съюза на българските филмови дейци Михаил Мелтев. Труднат съм. Нямам какво повече да кажа. За много хора Динов е просто едно от трите имена на художници-аниматори, познато най-вече от кръстословиците. Ако Донев или Дуков не пасват на квадратчетата, 5 буквички на Динов ще свършат тази работа. И толкова. До тук съзнанията на нашеница. А качеството ни да забравяме е добре известно. Дали е за добро или за лошо, това е друг въпрос. Аз съм се раждал в Дидея Гач, 1919 година. България трябва да отстъпи зимите на Гърция. Това не могат да преживеят моите родители. Зимат, майка ми взима това двумесечно бебе на ръце. 18 дена пешком, заедно с кувшинките от града, до Пловдив ме носи на ръце. А едно пекливо време, дъжд, отгоре мокро, отдолу мокро. И така постигаме в Пловдив. Живеех в един много краен квартал, най-бедният квартал на Пловдив. Там расах, там учих всички деца на моята възраст тогава, почти всички, айде не всички, така да абсолютизираме, обичаха да ходят на кино. И по едно време тая страст да си направим кино. Да си направим кино вкъщи. И аз вземах една такава дълга кутия, която се отваряше така по дължина. Пробих на вътрешната част един кръгов отвор, колкото да влиза една лупа от батерията, прожекционната батерия, лупа да влиза. И сложихме една газена лампа отзад. А това става всичкото под кривата, за да имаме тъмнина през деня. И ние там, както сме легнали, не съобразяваме, че караха да се намираме под сламен криват. И по-долу, като ни замириса на слама, или горяща слама, дали ще изгорим. Всичко на бърза ръка, като се хвърли, удари отгоре, какво ли не, върху това да угасим. Това ми беше първото съприкосновение с киното, като създател на кино. Огънят е запален и в буквалния, и в преносния смисъл. Не след дълго Тодор Динов е вече студент в Художествената академия в София. По това време там преподават Дечко Узунов, Николай Райнов, Бешков, Иван Пенков, Никола Кожухаров. Все личности и творци, както се казва, оставили дирия в културата ни.
Завърших академия сценография при професор Иван Пенков и като живописец при Дечко Озунов. Завършвайки получих гран-при, така да се каже, на първенец на выпуска. Дадаха ме 1000 лева, които много ме зарадваха, и препоръчително писмо до театъра в Пловдив. Както се случва често, мястото се оказва заето от друг сценограф, близък на директора на театъра. Всяко зло за добро. Динов запретва ръкави и изрисува едва ли не целия град. Рисува огромни пана, витражи. Зоографисва залите в панаирното градче. Рисува и печата карикатури. Рисувах тогава много плакати, много карикатури рисувах. И станах една популярна личност, художник, такъв, който може да отреагира на събитията, на всичките неща, много динамичен. И всичките ми карикатури правиха впечатление със своят вътрешен динамизъм, който носиха. Това се направило впечатление на някои художници и затова, да кажем, аз това вече се познавах с такива големи художници, какъвто е, да кажем, Борис Ангелушев, какъвто е Илия Бешков, какъвто е Цанко Лавренов. И аз тогава ме повика Марко Бихар, Бог да го прости. Той ми написа едно много хубаво писмо. Мисля, че запазва и то. От това писмо той изказва възторжите си от моите карикатури и моля да поддържам това карикатура. И ако имам възможност, ако желая, да дойда на работа във вестник Стършил. Редакцията те кани на работа. И аз дойдох в Стършил, като всеки петък, като излезе вестника, аз взимах вестника да го броя, качвам се на влака, пътувам и се връщам вкъщи при семейството си. Събота и неделя при семейството и понеделник сутринта заминавам отново в редакцията. Обаче в София нямах квартира. Аз разгъвах вестникарската лента върху бюрото, на което рисувах, един по-дебел пласт и върху него легах и там спях. Един ден случайността среща на Софийска уличка двама пловдивчани и стари познайници – Цанко Лавренов и Тодор Динов. Квартирният проблем е решен. Бай Цанко кани Динов да живее в дома му. Преграждат една стая с завеса и пътуващият художник вече има къде да рисува, а и да поспи. И имах голямото щастие да ме допусне в неговата стая, в която той рисуваше живопис. Тъкмо тогава той рисуваше един от големите си картини. Много, как да кажа така, култура, пластична, от разговорите получавах с него и наблюдавайки се как рисува, как изгражда някои, да кажем, живописни категории. Макар аз да не рисувах като него и нямах намерение да рисувам като него, защото някой път не можеш да нарисуваш от него по-добре. Това, което ще да рисуваш. Аз да си рисувам както аз рисувам. Това време кинематографията се удържавява. 48 година става това чудо. Тогава решават в едно заседание новите ръководители да създадат отдел рисувани филми. Отнасят се кинематографията, удържавят се, отнасят се към вестник Стършил. Да им помогнат, евентуално да изпратят някой млад художник, талантлив, да се учи. 1949 година заминах за Москва. В Москва трябваше да ме приеме катедрата, разбира се, на ГИК, където се преподаваше анимация. Те нарекаха мултипликация, се нарекаха. Тогава и така го наричаха мултипликация. Дълго се наричаше в България мултипликация. Аз бех той, който си позволих да кажа мултипликация означава размножаване. Ние не правим размножаване, а оживяване правим. Затова анимация е по-точното название.
Годината е 1951. Специализантът в Москва, Тодор Динов, е извикан спешно и назначен за главен художествен ръководител на отдела за рисуван и куклен филм към родната кинематография. Ако някой смята, че трик филмите са лесна работа, да знае, че горчиво се лъже. В това изкуство трудът и търпението нямат граници, както няма граници и фантазията на творците. За сега всичко е скрита картинка. Удивлението ще дойде после, а заедно с него и смехът. Когато се върнах от моята специализация и поех студията вече във ръцете си от тогава. И първата ми работа беше наистина да се вгледам в хората, които биха вършили работа. Какво правих? Тайна път отидах на дипломните работи на един випуск, който тогава завършваше. И избрах си хора така, от дипломниците, които имаха чувство на хумор, чувство за деформация, добър вкус. Нали? Изобщо качества, които са много необходими за анимацията. Не минава много време и отделът за анимация, все още прохождащ, трябва да бъде закрит поради височайш каприз. Появява се обаче внимателното ангелче. Динов го прави по карикатура на Жан Ефел. Ангелчето не само спасява света от атомната бомба, но спасява и младите български художници и аниматори от уволнение. То е първото филмче от популярната по онова време поредица Киностършъл. В 1956 година бях поканен в Карлови Вари, като член на българска делегация, да присъствам на Карловарският фестивал, който беше един от първите, които са по това време се извършваха в Чехословакия. Тогава получих приз за внимателното ангелче, което присъстваше в конкурса. И направи много силно впечатление на публиката. Тя се изправи на крака и го аплодира. Там присъстваше Жан Ефел. Той не знаеше, че аз ще участвам в този фестивал с внимателното ангелче, а просто е бил поканен да присъства. И когато ме наградиха, той се качи горе на сцената и ме целува. И Жан беше много доволен. Много доволен от това. И това стана повод после да се установи между нас един непрекъснат контакт. Пишехме си писма. Той искаше много да направим един дългометражен анимационен филм. Въпреки пълната финансова подкрепа от френска страна на проекта на Динов и Жан Ефел, според началството на нашата кинематография, тяхната идея е извън българската чувственост и душевност. Проектът така и не се реализира, но за българската анимация вече се говори по света. Началото на 60-те години. Студията за анимационни филми е самостоятелна структура. Тодор Динов вербува млади художници като Зденка Дойчева, Радка Бачварова, току-що завършилият Стоян Дуков, Доньо Донев, Иван Веселинов. Въпреки че типажите му са окончателно изчистени и ясни и режисьорските разработки точни до секунда, Динов прави много от младите аниматори с автори на филмите си, като художници или като сърежисьори.
едно от необходимите неща беше да се научим на анализ на движението. И тогава ние с Димитър Хаджиев, оператора, моите въпроси, в мазето опънахме някакви черни пердета по стените, за да няма блясъци. И поставихме две осветителни тела, едно срещу друго, и с един импровизиран стробоскоп зафиксирахме това, което виждаме. И след това от тези кадри ние направихме един анализ на ходещи човек. Това бяха много необходими неща, които после вече те преживяваха своите метаморфози, те преживяваха своето отношение, да се казва, аниматорско, защото ако искаме да накараме един герой да бъде анимационен, той трябва да преживее, да преодолее обикновената натура. И на тази база, след това, аз написах един труд. Българската анимационна школа, или както пише кинокритичката Красимира Герчева, феноменът българска анимация, е факт. По това време там работят много автори, всеки със своя стил, естетика и изказ. Има черен хумор, има и гротеска, има примитив, има и прекалена абстрактност. Има и награди. Световни. За Боровото клонче, за Грамоотвода, за Епиграма, за Маргаритката. Това е моето награждаване за Маргаритка. Гранд приз за Маргаритка. Радостни успехи завоюваха нашите късометражни филми и заслужено бяха наградени. Тодор Динов, вдъхновеният създател на незабравими мултипликационни филми. На 8-я международен фестивал в Лайпциг той получи първа награда – високото отличие «Златния гълъб» за филма «Маргаритката». Ето ни в Италия, поканени от Дино де Лорентис. Дино де Лорентис, като дойде в България, посети нашето студио. Аз в този момент работех по филма Епиграма, който е около 2 минути. С изрезки направен. За него един, 10-20 години след това, каза по повод на този филм. Какво беше това просветление? Да построиш и събориш стената в 1967 година. Става дума за стената между двете Германии. Един живот, разтворен в изкуството, или едно изкуство, потопено в живота. За твореца Тодор Динов е вярно и едното, и другото. Директен или алегоричен, както в Маргаритката, той е винаги воинстващ и граждански заангажиран, заслужил с право най-високото отличие, което дава народът ни на синове като него – майстор. Стига се до номинация за Оскар. Един малко известен, дори неизвестен факт. Неизвестен даже за самия Динов. До момента, в който получава гневно, по неговите думи, писмо от Американската филмова академия, която номинирала пакет от 3 негови филма – Грамоотвода, Маргаритката и Тъпанът. А той не отговорил на поканата им. Ами как да отговори, след като поканата въобще не стига до него? Била забравена в едно голямо началническо бюро.
едно време в нашия колектив анимационен настъпиха едни времена, които не са много за разказване, които са така като явление обидни, поне за мен са обидни. Мисля, че и за много други, които имат една възпитана категория в присъствие, също ще бъде обидно, че се стигнал до тук. Връщайки се, един ден, вече така назряха някои взимат отношение в студията, че аз станах неудобен за някои хора. Неудобен. И решиха, както се казва, да ме изключат от партията. А после това да ме изгонят от студията. Аз тогава съм се отнесъл с доста голяма степен на насмешка. Не съм ги слушал, защото това събрание започна от сутринта някъде към 9 часа и завърши към 12 часа. Стремежа беше Тодор Динов да бъде изгонен от студията. Това беше на мода да се търси култа сред редовете на партийните членове и той да бъде изгонен. А аз съм бил култа в мулта. Смешна работа. Аз се съобразявал с тежа, си правих точно това, което си искам, както си искам. И щуквам и започвам да си драскам нещо. Аз така ноти, почвам да... Аз много обичам музиката, нали? Китарист човек. И почвам да се рисувам ноти. Но виждам, че те ноти почвам да правя някакви метаморфози. Гледам, тук то се вижда така. Някакво хрумване да направя филм с нотите. Сигурно се е породило, защото започва вече да се появяват отделни поведения. Тук гледам ги тези ноти, вече започват да се появяват с почетени крака по същество, макар че не познаваме ноти такива. И правя чертеж, ето го, чертежите вече разчертавам го и започвам да правя разкадровка и записвам отстрани цялото хрумване за филма. Те, докато ме съдиха мене да ме изгонят от мулта, аз в тези часове, това са много часове, от 9 часа, ако се почне заседанието, до 12 часа вечерта, са много часове. Нали? Аз успях да направя този филм в неговата разкадровка. И той стана един от най-хубавите ми филми. Ревността. Единственият български аниматор, оставил името си в световната енциклопедия на анимационното кино, напуска създадената от него студия за анимационни филми, но не и киното. Тодор Динов дебютира в игралното кино. Годината е 1969. Неговият иконостас в съавторство с Христо Христов е на трето място сред 10 най-добри източноевропейски филми за 20 век, след имената на Тарковски и Бергман. Класацията е на Френската филмова академия. Нема по-голема хубост от женската. Ни цветето, ни звездата горе. Не мога повече, слуша, майсторе. Греховни люди сме ние. Катерино, голема сила ни държи нас, вервай.
Майка ще ни прокълне. Майка ти. Тя се за своя ред се хваща. Плювам аз на такъв ред. Не може така на сила като под похлопак. Людите не са като камъните в планината, нито като дървесата в гората. Все по това време Динов получава съблазнителни покани за работа, на които други не биха устояли. Жан Ефел го кани в Париж, Дино де Лаурентис в Италия. Канят го в BBC Лондон да прави седмични едноминутни анимации. Следва покана за преподавателска работа в Дрезден. Лична покана за работа в Етиопия от император Хайле Селасие. Покана за създаване на катедра по анимация в Бразилия. Но Динов остава в България. Тук той пише, рисува, печата. Има над 1600 научни публикации и няколко книги, готови за печат. Създава карикатурния алманах Апропо и биеналето на карикатурата в Габрово. Той е член-кореспондент на БАН и на Дрезденската академия на изкуствата. Почетен член на Международната асоциация на аниматорите АСИФА. Между участниците в фестивала на анимационния филм във Варна не съществуваше езикова бариера. И в дословен, и в преносен смисъл. Защото аниматорите отдавна изпревариха усилията на езиковеди и лингвисти за създаването на универсален език на планетата. Веднъж, минавайки покрай сградата на Витис, на среща ми изскочи тогавашния ректор и каза: Тодоре, задължен съм от Комитета за култура, от отдел изкуство, да направя едно предложение за създаване катедра в анимацията, по анимация. Защото са необходими на нас квалифицирани кадри, които професионално да изскочат по-нависоко, отколкото може да ги подготви студията. Аз се хванах. Седнах и изготвих документацията. Най-напред основанията да бъде направена тая катедра. Кои са причините, кои са изискваните, да се казва, защо е необходимо да се направи тази катедра. Трябва професионални хора, добре подготвени и прочее, и прочее. Тъй като вече контактуваме и със света, чрез нашите филми и така нататък. Станах заведеш катедра. Първи пуск, ентусиастите, които чрез подбор събрахме, дойдоха много ентусиазирани, много работливи и така, както се казва в кавички, прилежни студенти. Наистина това, което получихме като резултат, дадеше основание да се радваме, че сме сбъркали, сме направили катедра по анимация. По света отново се говори за българска анимация. Този път за студентска. Много от младите автори приемат предложенията за работа в чужбина и заминават. А парижкият дъжд продължава да вали тук, в България. И видях Париж в дъжд. Той дъжд беше завалян от моето намерение, моята психика, така да се каже. Така, една творческа реакция по-скоро. Аз можах да се срещам там с художниците, които рисуваха по тротуара. Аз ги виждах просто. Още при първото отиване. Те рисуваха на тротуара с цветни тибишири. Рисуват стилото отстрани след това и чакат хората да се спрат и да пуснат лепта в обикновена купичка, там се поставяха и да пуснат своята лепта за това, което виждат. Оттам имах много силни впечатления. И по-късно, когато пък ми се случи да се среща с стихотворението "Парижкия дъжд" на Веселин Ханчев, напечатано в един негов сборник. И тогава по това стихотворение направих комбинация с моите спомени. А аз виждах го визуално, пластично го виждах и му измислих и финала. Финала го не е такъв в Парижкия дъжд. При мен финала, след като падна Парижкия дъжд и слънцето изгрява дъгата след дъжда
изгрява дъгата, аз тогава довършвам надписа мерси, поставям купичката, нали, и там свършва филма мерси. Нали, след като пак изгрява слънцето, но той смие и дъжд ще навали, и грамотевици ще падат върху нас. И той ще става, и Онуй ще става, но когато сме художници, когато сме творци, ние ще намерим начин да излезем от това и да докажем себе си като такива творци. Дъждът не винаги измива лошото, но дава живот за нещо ново и, дай Боже, добро. Той дава сили на духа за нови проекти и идеи. А когато е парижки, той е дъждът на твореца, дъждът на художника. Thank you.